Аз съм Васко. И сега ще покажа моята ръчина. В смисъл не ставам сега. И да. Нека да ставаме. Сега ще включа като се привлекам. Тия хора привлеках се. Сега отивам да видим дали има изобщо нещо ядно, защото не знам. Хора. Сега ще видя дали има нещо ядно, ако няма. Какой ти? И да, няма нещо. Тук ще отидем да тренираме. Какво да правим? Но трябва да намеря чехлите първо. В принцип, вкъщи си имам. Фитнес. Защото махам първо винаги да тренирам. В принцип тренирам. Когато ми падне. В смисъл. Вчера не тренирах, защото времето е такава затарца. Беше много такова. Някак си облачно слънчево. И заради много хора. Ето ги нашите бекоща хора. Ето е лежанката ми. Ти голям. Да. Ти трябва малко да го тръпнем към ето към... Опа. Започваме с лежанките, разбира се. Така мокна сянка. Тъй, че няма много съм направил 16. Тъй, че хора малко се затърнявам на тежки време, защото двата не съм потъл. Хора, не знам колко съм направил. Така, хора. В принцип, аз знам да ги справя лежанки. Ето, няколко лежанки. Правя ги по 3-4. Да. След това. Не знам какво правиш. Или си игра на телефона.
Или нещо друго правя. Що? Fortnite звучи вкусно. Не мога да кажа думата. Скучно. И да. На хора да въвели при... Не знам къде да върна. Дали... Не знам. И хора, скътням номера на майка ми. Да, топо се. Като нямам номера на майка ми, питам сестра ми. Да. Хора, много я обичам маймунката ми. Черна като мене. Да, той понякога го гледам. Хора ще се включа и сега. Но хора не знам всяко да правя. Не ми дават. Да отирам никъде. Това е работата. Не знам хора. Ще гледам малко. Да. Ще гледам малко. Като майка ми дойде, ще се включа отново.